Преди да започне нашият разговор с доктор Дора Пачова, уважаеми слушатели, ще направя едно съобщение за една добра кауза. Утре, 6 ноември, в град Перник от 18 часа в Двореца на културата ще се проведе благотворителен концерт за събиране на средства, с които да бъде възстановен манастира Свети Архангел Михаил в град Трън. Събитието ще се проведе в навечерието на храмовия празник на манастира 6 ноември. Както вече казах, утре. Идеята за концерта е на обичаната българска певица Ваня Костова. Тя е подкрепена и от нейния син Боян Михайлов, както и звезди като Васко Кръпката, чието корен е от Трънско, Гуна Иванова, която също е свързана емоционално с този край, и нейните внучки Ива и Велислава. В концерта ще участват и младите изпълнители Александра Александрова и Юлиан Асенов, които са родени в близкия град Радомир и уверено вървят по пътя към голямата музикална сцена. Идеята за концерта се подкрепя и от областния управител на град Перник Михаил Михайлов. Сега на пряката ни телефонна линия е и Сергей Иванов от Инициативния комитет за възстановяване на манастира. Добра нощ, Сергей! Добър вечер на вас и на всички будни слушатели на програма Хоризонт и предаването Нощен хоризонт. Много се радвам, че дадохте възможността в нашия ефир да обявим идеята, да обявим утрешното събитие, което надявам се да събере много хора и много парички, което е по-важно. Това, което лично мен много ме зарежда с енергия, е да дадем пример как да възобновим и да подобрим живота в нашия роден край. И в тези времена на протести, на стачки, някак да съградим един колективен дух, с който да можем да съградим не само един манастир, а просто една коренна по-добра промяна в нашия живот. А нашето село, както се казва, родния край, то е извора на енергия, която ни дава в тези трудни времена. Точно така, да. Лично най-голямото ми желание е да видя една пълна зала, в която местата са 450, но това количество винаги може след това да дадем пример певците наново да се съберат, отново да има една масова кампания. Освен това, тази обител, този манастир има доста богата история. Прочетох, че там и Левски се е укривал. Щастливецът точно в този край е възкликнал какво Швейцария ли, виждайки тази неземна красота. И това, което правите наистина е много патриотично. За мен това е патриотизъм в действие. Мога да разкрия една малка тайна, която в исторически план този манастир в времето на чуждо, така да се каже, управление. Той се е помещавал на съседния баир, просто не е бил откриван за тогавашната противоположна вяра. И даже в други времена, когато вече се граден на това място, той е бил дори зариван с земя, за да не се открива така лесно. Но сега бил е под земята. Една приказна картина на ждрелото и сега както предстои храмовия празник 8 ноември, така че който не успее да присъства на концерта, може да заповяда в петък от 11 часа там на място, на самия манастир, ще има водосвет и курбан за здраве. Това е хубаво и добре, че направихте тази корекция. Аз оставам с впечатление, че утре е храмовия празник, а той е след 2 дни. Той малко така предшества този концерт, така че да зареди хората с положителна енергия и така колективен дух. И каните всички българи от цяла България, който може да дойде. Абсолютно, абсолютно. И нека слушателите, който прояви желание сега, нека се обърне към вас или по телефона, или по връзките в скайп, и ние ще дадем ответен отговор как да могат тяхното съпричастие да стигне там, където трябва. До тази, инициатива. Благодаря и много успех пожелавам. Поздрави на нашите звезди, най-вече на
Ваня Костова и нейния син и на Васко Кръпката. Те са приятели на Нощен хоризонт. Благодаря ви още веднъж за това включване. Ще споделим тази